Здравейте, приятели на Варна Геймплей ТВ, аз съм Илио и днеска сме вече във втория кръг на втората германска Бундеслига, където Енергий Котбус посрещат Ален на Енергий Котбус Арена. Мисля, че го бях кръстил стадиона. Ще видим как ще се представят този матч. Енергий Котбус. Надявам се да нямам проблеми. Превъртях съставите без да искам по навик, за което съжалявам. Но за Енергий Котбус няма промяна в състава от миналия матч, не съм пипал нищо. Да видим обаче как ще представят сега червените на собствения си стадион. Ален са в атака и справя се защитникът на Енергий Котбус. Първа възможност това ще е за Ален. Изчистена е топката без проблем. Саного сега към Бикел се опита да подаде, той обаче не можа паса да мине. Бикел няма топката. Сега да видим, Бикел напредва той по фланга. Ще бъде отнета топката му. Нямаше с кой да комбинира. Лихтингер. Педердаш. Педерас. Хофман. Подава към Леонардо. Нещо такова. Удар за гол за Ален. 9-та минута. Клаус. Клаус. Вкарва за 1-0. И това е първи гол във вратата на Ален, на Енергий Котбус този сезон. Много грешка в състава на Енергий Котбус. Битров отнема. Бол към Саного. Той опитва да комбинира с Бикел. Бикел се блъска в играча на Ален и не можа да вземе топката. Тук отново Бол се преборва. Не можа да се пребори Бол за топката. Педердаш подава сега възможност за Джедришек. Миналия матч той беше Стиперман сега. Стиперман, там е Бикел. Не успя Бикел, задържан беше той и не успя да отправи удар към вратата на Ален. Да видим сега. Джедришек беше по-бързия играч, но не успя да вземе топката. Много важни са тези първи матчове за Енергий Котбус и особено за новия менеджер. В случая аз. Сега отново възможност за Ален. Алмер спасява. Този път Алмер беше на правилното място. Бъде изритана топката напред. Топката е в играчи на Ален. Много лесно изгуби топката играчите на Енергий Котбус. Пак се взеха обаче и сега са в атака. Бол към Саного. Подава той към Бикел. Бикел центрира, успява да центрира Бикел. Бол какво направи тук? Не трябваше да се търси тук Джедришек, според мен. Джедришек сега. Питаха се Енергий Котбус да подадат към Саного, на влизащия Саного. Тук не може да се отнеме топката половин час от играча на Ален.
Това дали ще е тъч? Да, тъч за Енерик Котбус. Много зле изпълнен тъч. Сега топката е в Ален. Напредва играчът на Ален. Бьорнер обаче успява да го спре. Мьохле към Стиперман. Опитен играч е Стиперман. Подават сега към Хедердаш. Ще има ли центриране? Да, високия Саного и отправя удар с глава, но твърде леки. Успя вратарят на Ален да се справи с тази опасност. Траут. Хофман доста грубичко отне тази топка. Битров с чудесен шпагат изчисти топката в корнер и възможност сега късо изпълнение. Хофман. Бикел ще се справи ли? Да. Успяха Енерик Котбус да се справят сега. Бързо трябва да се ориентират те, обаче са много тук. Много лошо бе задържан отново. Джедришек. Саного. По принцип трябва да е вътре. Това няма смисъл да се центрира вече. Само той е единствения висок играч с Типерман. Двамата правят чудесни атаки. Фал в полза на Ален. Да. В полза на Ален. Късо изпълнение отново. Джедришек. Какво направи тук Джедришек? Ще отнеме ли той топката? Толкова изи му беше тази топка, а той не можа да я отнеме. Просто днеска игрането на Енерик Котбус е скандално в атака. Макар че имаха няколко добри положения, които Саного не сгреши. Край на първата част. 0-1 на Енерик Котбус арена. Ален, 9-та минута Клаус успя да реализира след страхотна атака. Продължаваме с втората част. Енерик Котбус трябва да се стегнат вече, защото дали ви казах, тези мачове в началото, тези начални точки са много важни за Енерик Котбус. Сега възможност именно за червените. Видим какво ще измисли Саного обаче. Веднага да се търси центрирането. Джедришек обаче не е на място. Стиперман сега. Много изкара Джедришек. Тук обаче грешката беше в играча на Ален. Блокиране удара на Джедришек. Бикел сега и неговия удар е блокиран. Много корава защита имат Ален този двубой. Сега да видим обаче Стиперман. Бавничък е той. Педердаш. Бикел. Битров. Видя играча на Енерик Котбус с ужасяващ пас. Обаче на Бикел мисля, че беше. Траут. Връща към вратаря. Той изчиства напред. Хофман. Добре изигра тук тази топка. Няма авантаж. Съдията не остава авантаж. Първа смяна. Фелентини на място на Клаус. Голмайсторът този двубой. Саного сега тук се опита да направи нещо интересно. Отнема се пак топката Саного. Рано потърси Джедришек. Грешка в защитата. Грешка и на Джедришек. И нищо не се получи от тази атака. Първата по-смислена. Страхотна изиграна атака и пропуск. Не успяха Енерик Котбус
да изравнят резултата. 60-та минута вече стана. Може да се вкара гол на Ален. Сега белите са в атака. Шлюци се справят тук по фланга. Стиперман също трябва да изчисти. О, страхотно изчистване на Стиперман. Джедришек с нелошо спиране и повеждане на топката. Бърз е Джедришек. Да видим сега той как ще се справи. Не успя да се справи. Пагердаш. Джедришек. Пас, много силен пас, макар че ще да е хубаво да е малко по-лек. Все пак Бикел центрира, свободен е Джедришек, веднага е покрит той обаче. Хофман със страхотен шпагат, но Саного не го очакваше това. Сега да видим, Саного не можа да подаде Саного на време. Какви елементарни грешки, които довеждат до доста голям фейл в цялата кариера. Ето отново този пас. Какъв беше този пас? За кого изобщо беше този пас? Вижте, какво беше това на Шлюце? Защо прескочи той топката, не я поведе? Няма да има все още смени в състава на Енери Котбус. Стиперман. Саного отново комбинира той с Стиперман. Стиперман кака! Пропуск! Стиперман с пореден пропуск. Трябва доста по-напред да влязат вече играчите на Енери Котбус. Ето виждате менеджера на отбора как им вика, крещи им и как ли да не е. Това все пак такива хубави атаки направиха Енери Котбус този мач. Страхотна игра от тях, но доста зле в финиширащия удар, точно когато трябва да вкарат. Те не успяват да го реализират. Джедришек сега. Ето. Отново грешка на Джедришек. Стиперман обаче сега. Стиперман отново пропуска. Мисля, че Стиперман вече трябва да седи на скамейката. Опа. Не знам колко да пусна обаче. Някой с повече оверал. Айде този. И Феч ще влезе на мястото на Бикел. Чакай, да, на Бикел. И ще заиграят с доста атака вече. Бринкман и Феч ще влязат в игра. Стиперман доста лош този матч. Много добре се открива момчето, но просто финиширащия му удар е ужасен. Не може да докара топката до вратата, е точно пред вратата. И само пропуски. Добре, тук Саного притисна играча. Феч сега. Другия нападател на Енери Котбус. Какъв беше този пас? О, тук няма засада. Възможност Енери Котбус. Ето го, златна смяна. Бринкман. Файнали гол. 82 минута. 1-1. Браво. По принцип ето. Повторението е само как шутира. По принцип трябваше паса да е за Бринкман, а не за Феч. Този къс пас. И да не се получава такава инфарктна ситуация, направо да се подаде към Бринкман и той да шутира и да реализира. Но гола си е гол. Комбинации като имам предвид, че не стана. Това се опитвам да ви кажа. Не, че не се радвам за гола, даже съм много радостен. И сега вече... Джедришек какво направи тук Джедришек? Възможно Саного, висок е той, отново не.
Възможност за обрат в матча и са до гол удря горната греда, дами и господа. Страхотен матч се получи, дами и господа, на Енери Котбус Арена. Хофман. Трябва да се пазят сега играчите в защита. Мрьохли отнема, доста напред е Мрьохли, не може да се върне той, зоната му е свободна, възможност! Не. 90-та минута, просто Ален искат да победят и играта също им дава шанс. Просто матча трябва да бъде спечелен от Ален. Иначе Енерги Котбус бяха определено много по-добрия отбор. Next Level Team. Джедришек сега открит е Фетч. Шутира той. Какво имаше тук? Засада на Фетч. Да, има засада. Това ще е краят на двубоя, дами и господа. 1-2. Полза на Ален. Ще има ли още една атака? Не дава съдята на Енерги Котбус втори шанс. 1-2. 9-та и 90-та минута. Просто много елементаризми бяха пропуснати. Стиперман много пропуска тук първия гол. Страхотен шут на 22 номер. Ето го и пропуска. Първия пропуск всъщност на Стиперман. Втория пропуск на Стиперман. Това беше около 3-2 този матч. Ето го и гола. И тук вече втория гол за Ален. Виждате 54-46 полза на Ален. Какво? Матчът беше за Енерги Котбус 9-4 шута, 1-2 гола. Макар че процентите са в полза на Ален и корнерите също. Маха повече корнери, определено Ален. И определено на наш стадион сме малко зле. Да видим какво някакво съобщение. Саного, Кот Дивуар ще заминава от 6 до 12 септември. Ще ни липсва той, обаче да видим. Аха. Той няма да изпусне матча. Да видим сега. Да симнем напред. И през конференцията определено мотивирам отбора си моментално. Може много повече, особено Стиперман. Трябва да се тикне неговата форма. Определено. И сега да видим след всички изиграни мачове, след този втори кръг, как е таблицата. На първо място Арминия Биелфелд. Това не са ли Херт? Не, са Херт, те са първа. На второ място са Кьолн, на трето Грютерфюрт, на четвърто място Карлсруе, на пето са Иглштад, а ние сме чак на 9-то място. Франкфурт са на 11-то, следващия съперник Франкфурт, ФС Франкфурт. Грютенфюрт с поредна победа, всъщност Кьолн имат само 2 изиграни мача с 6 точки. Кьолн доста упорит отбор този сезон. Ще се борят те за първа дивизия. Първа дивизия. Всъщност на последно място изпадащи отбори Бохум, Ауе, Динамо Дрезден и Карлсруе. Доста зле. Да не забравяме все пак, че това е още първия сезон. Не знам какво правя, що правя. Всъщност аз съм играл доста FIFA, но определено с такива слаби отбори не съм играл въобще. Макар че е доста трудно. Все пак лига обжектива ми е mid-table.
Ще се боря естествено за първа дивизия. Трябва да се купуват обаче и много по-силни играчи. Сега искам да видим ето тук това. От този втори кръг. Това от първия, ето го от втория. Енери Котбус видяхме Ален 1 на 2. Иглштад 0-4 срещу Ауен 2 на 0. Кьон, Динамо Дрезден 3 на 1. Арминия срещу Мюнхен 1860. 1 на 1 равни свършиха те. Сандхаузен срещу Дюселдорф 2 на 2. Хикс отново. Мюнхен 1860 вече. Това е, мисля, че трети кръг. Да. Са 2 на 0 срещу Иглштад. Ален са паднали от Падерборн 0-7 с 1 на 2. Динамо Дрезден, Арминия 0 на 2. И Грютенфюрт разбиват Карлсруе с 5 на 0. Грютерфюрт всъщност доста добре са се представили в началото. Все пак доста зле. И Фортуна Кьон ще се играят Дюселдорф и Франкфурт Енерги Котбус, където Франкфурт и Енерги Котбус ще се срещнат, само че в следващият клип на тази кариера от FIFA 14. Може би ще променя малко склада, малко схемата, ще пробвам други схеми, макар че тая е най-изполучлива за сега. Но ще пробвам и други играчи. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, не забравяйте да го лайкнете. Ако искате да гледате още поредици на още игри, ще има анбоксинги, ще има и отваряне на боксове в CSGO. Ще има клипове от Game Ninja. Ще снимаме и ще предаваме по Twitch, в смисъл на Immortal Gaming мачовете. Ще следим ние в Twitch каналите ни са горе. Най-вероятно аз ще стримвам или Вико, ще видим от Game Ninja. Ние също сме на Game Ninja, само че по League of Legends. Така че абонирайте се за още информации, коментирайте и ще се видим в следващите клипове. Това беше от мен, аз бях Хило, чао чао!